След дербито Левски ЦСКА гости в актуално студио дерби бяха Николай Тодоров Кайзера, Предрак Пажин и Александър Станков. Ето какво казаха тримата тренери по актуални теми от българския футбол. Бих казал, така, колкото и да е неприятно за хората, които очакват това дерби, че беше очаквано за мен, че ЦСКА ще победи в този двубой, защото напоследък се наблюдава една така сериозна доминация на отбора на ЦСКА. Най-лошото е, че се изгуби в последните мачове така в истинския смисъл на думата дерби, защото според мен, колкото и колегиално да звучи, не се намира опонент в лицето на Левски в тези дербита. И хората, които очакват да се получи действително една така футболна, така дерби, футболна драма, в което всички очакват от тези мачове, за съжаление, напоследък не се получава това. Не искам да навлизам по-дълбоко, защото не е моя работа в проблемите, които има футболен клуб Левски. Те също ги има и в ЦСКА. Аз мисля, че са идентични, тук само идентични са проблемите, но чисто спортно-технически ЦСКА превъзхожда и то сериозно Левски в момента. Може би, защото така и мисля, че един от основните фактори е, че ЦСКА разполага в момента с по-класни футболисти от отбора на Левски. Това ли е според вас, господин Станков, основният кост на Стойчо Младенов или може би мотивация, тактическа разработка, постройка на игра? Не само естествено класта на футболистите, но в момента чужденците, които има ЦСКА, за мене са на едно прилично ниво. А пък в крайна сметка те приемат и това дерби действително в повечето от тях, което е така доста интересно, го приемат като действително матч, който е много важен за отбора на ЦСКА и раздават се до край, мотивирани са и пак повтарям и като класа мисля, че са по-стойностни от отбора на Левски и абсолютно заслужено побеждават в тези двубои. Сега естествено, че и тактиката е много важна в тези матчи, но въпреки всичко знаете, че в тези двубои тактика, много от схеми на игра и така са в по-заден план. Най-важното е самата настройка на футболистите в тези дербита. Но не го виждам това в Левски в последните двубои. Тими, Левски загуби преди всичко, изключвам да кажем мотивация, защото мотивация трябва да има не за даден матч. Те мотивацията в един футболист трябва да бъде, особено когато е в Левски, в тренировъчния процес и във всеки един матч. Не трябва да се чака даден матч, както го наричаме ние дерби, за да има тая голяма мотивация или някой трябва да ги мотивира за даден матч. Левски загуби, защото ситуациите, които създадоха, не могат да ги реализират. Но ако погледнем и така малко по-назад, мога да видим, че Левски за толкова кръга изключително много голове допуснаха. Което за мен не мога да кажа, че са виновни защитниците или вратаря, а това е плод на работата във фаза защита на целия отбор. Защото като статистика, нали, не съм човек, който трябва да я прави, но Левски са вкарали 17 гола, а същевременно са допуснали също 17, което за клуб като Левски е много пагубно това и това неминуемо води до загуба на точки. Левски, започвайки от лятото, с обявяването още на Георги Иванов, че се връща като директор в Левски, късното намиране на треньор, може би също си изигра лоша шега, идвайки на чужденеца в Левски. Мурсие. Даването му на голям карт-бланш от начало, но явно стана едно съпътствие с резултати, бързи резултати
и това изигра лоша шега за селекцията, може би начина на игра, както той предполагам искал да играе отбора, нямал е нужните футболисти. И всички тези неща си дадоха негативното отражение и с проблемите, които има до този момент Левски. Нямаше една последователност, нали, с селекция, с треньор, и на днешно време резултатите за това са лакатушени. Имаше и добри игри, лоши, средни. Няма едно постоянство в отбора на Левски. Се опитаха да нахуят на терена, за да поискат да се саморазправят с футболистите. Има чувство, че в Левски се създава комплекс ЦСКА. Това навлизане на фенове на терена няма да, не може да промени нищо, само разправя с футболистите, няма да се оправят нещата. Просто да говоря за последния матч, последна загуба, според мен, да спечелиш едно дерби, трябва да реализираш положение, което създаваш и да не допускаш толкова елементарни индивидуални и колективни грешки, които станаха на матча. Друго, което казаха господин Станко и господин Тодоров, няма безсмислено да повтарям. Настроение за матча и желание за играта. Факт, че играеш срещу най-големия съперник, това ти е достатъчна мотивация. Значи, първо, самото идване на Мурсия обърка много неща. Според мен едно безсмислено. Не знам от каква причина го доведоха. Ако Гонзо беше пример, сега говоря за лятото, от начална подготовка, всичко объркано, селекция, подготовка, така нататък. Ако беше взел нещата в своите ръце, щеше, според мен, по друг начин не се развиват нещата. Сега идва не Херо, дали ще идва, няма да идва. Пак започва от началото. Пак ще трябва да се докара футболисти, пак трябва да се прави селекция. Един отбор, който се гради, нов отбор, според мен, между 2 и 3 години трябва да се гради. С един треньор с негов избор на селекцията на футболистите. Да, но тези футболисти, оня ден след матча, в форумите и на другия ден имаше декларации на различни фракции на сините. Ние не ви искаме, вие не заслужавате да носите тази фанелка. И явно едва ли ще бъдат заобичани от тези, които ги следват по градове и паланки, за да ги подкрепят. Честно казано, в другите държави едва ли ще случат така, че феновете не искат футболистите. Естествено, не всичките, разбира се, но една част от... Да, гадно и на мен ми е гадно, че се случват последните години с Левските. Ама все пак по този начин не може. Смисъл, това е качество, което има Левски в момент. Разполага с тези футболисти. Да, ги искат, не искат, това е. Не може сега заднъж 20 човека да промениш. Няма как да стане. Няма как да стане. Просто да се изгледи на отбор 2-3 години трябва, които, съжаление, България не се допуска. И това са хората, които са в момента в Левски. Няма от групата, която е определен. Нито могат да се вземат нови футболисти, нито могат да се освобождават на този етап. С идването на господин Димитров ще стане евентуално, предполагам, освобождаване на доста част от футболистите. Взимане, както се тиражира в медиите, 7-8 нови футболисти, това означава наново изграждане на отбор, което за един кратък период от 6 месеца Левски ще прави два отбора. Един, който е до момента, и евентуално един от зимата. Реакцията, която беше по време на матча на публиката, тя е ясно, че беше насочена изцяло към футболистите. Предполагам, нали, това, което се писа, и не че го одобрявам, но това е един израз на хората, че са недоволни от показаното от отделните футболисти и като цялостно като отбор. Абсолютно съм против всички такива нападки срещу Любо Пенев, защото ние в България сме, бих казал, че цялата жлъч и цялата злоба в
в света, която има, е концентрирана в България. Ние не се радваме на нещо хубаво, което се случва и така, и може би и по-рядко се случва в България. Ние като че ли сме заредени да търсиме само негативизъм. Защо? Какви са тия нападки против Любо Пенев? Миналата година какви бяха оценките за него? Концентрирал един добър отбор, верно, че с по-малко качествени футболисти, но с един добър така колектив, който се представи много прилично в квалификациите. Тая година от две загуби, коренно обръщане на плочите и той не става за националния отбор, той еди какво си, той еди що си. Аз не мога да разбера, малко са ни избъркани критериите в нашата страна. На базата на какво ние българите искаме всяка година да сме на европейски форум. На базата на какво? Да вземе една Швеция, да вземе една Дания, да вземе една Швейцария. Те нямат претенциите, където имат такива условия и такива първенства се провеждат в тези страни, примерно на по-добро ниво от нашото. А ние имаме претенции, клубните ни отбори всяка година да са в Шампионска лига, националният ни отбор всяка година да е на форум. На базата на какво? Не мога да разбера. Може би желанието на хората е такова, но реалностите са съвсем други. Ние, действително, целите за нашия отбор са най-накрая се поставиха, защото се говореше и за други цели. Ако евентуално се класираме на бараж, ще е голям успех за нашия отбор. Ако не се класираме, също не трябва да се правят трагедии. Но ако се класираме за бараж, това са реалностите. Човек винаги трябва да си поставя високи цели. Но едно е да си поставяш високи цели, а друго е изпълнението на тези цели. Да, преследват се високите цели. Много неща са свързани с националния отбор. Това, което говорихме, че прилив на много чужденци намалява качеството на български футбол. Дават се шанси на някакви чужденци с съмнителни качества. Аз сравнявам сега нашия отбор еднозначно. Ние имахме по-качествени футболисти. Имахме Вербатов, имахме Стилиан Петров, имахме Мартин Петров. Просто и футболисти като футболисти, всичко беше по-различно. Не искам да обиждам нито един момент сегашния национален отбор, но слага ръка на сърцето, че ние много по-качествени и по-класни футболисти бяхме тогава.